EcoWave става Bull Mission, защото се оказа, че прането ни е по-голям проблем, отколкото си мислехме. Прането е най-обикновеното нещо на света. Правиш го машинално, без да се замислиш. И ние така започнахме с EcoWave. Идеята беше проста. По-малко химия по дрехите, по-малко дразнене по кожата, по-чист дом. Кърпичките за пране вършат точно това. Формулата не се променя. Начинът на пране не се променя. Нищо не се разваля. Но започнахме да си задаваме неудобен въпрос. Какво става след като прането свърши? Водата не изчезва. Тя минава през тръби и отива в реките ни всеки ден. И ако продължим да говорим само за дрехи, а да мълчим за водата, значи избираме удобството пред истината. Затова EcoWave започва да се превръща в Bull Mission, защото прането не е само личен навик, то е общо последствие. Bull Mission означава ясно решение. Да продължим да перем по щадящ начин и да започнем да чистим това, което всички замърсяваме. Реки от пластмаса, отпадъци с реални почиствани и показани резултати. Ти не променяш навика си, променяш посоката му в нещо много по-голямо с мисия. Ако искаш да бъдеш част от решението, а не от проблема, влез в сайта и подкрепи преминаването към Bull Mission.